За поредна година хиляди се включват в инициативата Капачки за бъдеще, с помощта на която се купува жизненно важна апаратура за детските отделения на болниците в страната. За 7 години, благодарение на кампанията на различни лечебни заведения в страната, са дарени 22 кувьоза, 6 детски линейки, 2 офроуд линейки и още над 40 медицински уреда. Бургас днес се включи в есенната кампания. В Морския град от сутринта стотици доброволци се включиха, за да занесат капачки и кенчета. Сред литерите бяха цели ученически класове. За днеска количеството е около 3 тона капачки, пластмасови капачки, около 600 кг алуминиеви кенчета, малки количества железни кенчета и метални кутии. След като вече се покри нуждата за неонатални линейки, средствата отиват за закупуване на медицинска апаратура за родилни отделения. Също така беше закупена и транспортна линейка за град Враца, предимно за хора, които трябва да се на хемодиализа, които трябва да се превозват ежедневно.